Успяхте да спечелите мача, макар че 10 минути преди края губихте тежко. Как успяхте? Еми, как? С много борбеност, упоритост. Вярвахме до последно, че ще бим. Крайна сметка 5 на 3, внушително. Еми да, но резултата не отговаря. Много беше тежък мача. Добър отбор. Да, за втори път успяват, нали, да ви се противопоставят, макар и да не ви побеждават. Еми да, труден отбор, игра затворено, добре защитно. И мисля, че заслужено побихме се пак, де. Бяхме успявате по-добре. Успявате и да се утвърдите сега на първа позиция, това ли са целите пред отбора? Да, разбира се, винаги това са целите. Рядко идваш? Не е верно това. За сметка на това, като дойда, оставам трайни следи на терена. Успех! Мерси!